Are you ready? Здравейте, потребители на TNW! Вие отново сте с поредно издание за тази година, всъщност първото за годината, издание на Cold Day in Hell. Предполагам, по интрото сте разбрали кой е моят гост. Той няма нужда от представяне, той е тук от самото начало на форума, той е създател на този форум, той е в момента световен шампион на форума и излезнал от един от най-бруталните мачове в историята на форума. Представям ви Лаек Голд Андрей. Здравей. Здравей на теб, здрасти на всички потребители на TNW. Казвам се, че най-после гостувам в този знаменит за форума подкаст. Първата ми изява лична изява, ако може така да наречем, от 2020 година насам. Последно бях в жертвите на Васко Метала. С най-великия водещ на подкасти. Може да се поспори за това, ама... Не, няма спор. В нито един друг подкаст няма някой лав, който да се повтаря след това. Така е. Най-смешният е той. Така е. Благодаря ти, че гостуваш. Нямаме някакви конкретни теми, към които да се насочим, затова ще водим свободен разговор. И точно в това е хубавото на подкастите, че нямаш ограничения какво точно да правиш. Правиш това, което те кефи. Затова първият ми въпрос: защо отстъпи админското място, защо степдауна, защо напусна екипа и защо се оттегли и остави нещата в ръцете на изцяло нов екип, който до сега не е бил в такава сформировка? Благодаря за въпроса, наистина много хубав въпрос. Напуснах екипа просто защото как си вече ми омръзна толкова години да съм отговорник за случващото се в ИФЕДа. Малко или много изморително, нали, ако не броиме 2020, когато ТРНЗ формата, аз тогава бях в екипа също, но ми беше толкова голяма ролята. След това 2019 бях с вас. Единственият път, който съм отсъствал от екипа, беше във вашия период с Rainmaker. Ерата на революционерите, както аз се наричам. Тогава ме нямаше нито във форума за кратко време, нито в екипа, но после се върнах и в екипа. И за всички тези години това е единствения път, в който съм отсъствал. Не включвам там, когато Мариан пое форума, защото това беше за един месец. И наистина изморително. Изморително и вече сякаш ми е омръзна да се занимавам с потребителите на TNW, да им пише какво има за шоуто и така нататък. Това е много разбираемо. Все пак колко години станаха? 12? Мисля, че от създаване. 12, да. 12 години да се занимаваш постоянно с това нещо, няма как да не се измориш. Но пък абсолютно, от друга страна, това си е нещо, което ти си създал, нали, заедно с Баев. Макар че той е доста по-неактивен според времето, в което съм бил във форума и това, което съм видял. Не знам, някакси адмирации за това, че всички тези години, нали, по някакъв начин си бил инволвнат и си се старал това нещо да просъществува. Опитвах се при всеки възможен момент да дам максимум от себе си. Знаеш, този форум колко ми е ценен. Забравих само да спомена, че 2014-15 не бях по едно време от екипа, когато екипа беше Вили, Унди и Геша. Баев иначе в последните години, да, наистина е малко активен, но и той цени форума. Има моменти, в които аз не съм бил толкова редовен, пък той е поема по-голяма инициатива от мен. Затова сте ко-оунари, за да може да си махате тежести от плещите, в крайна сметка. Да, така е. В момента като че ли изобщо не му е до форума, изобщо не му е до играта и взимам почивка, но съм сигурен, че рано или късно ще се върне. Ще е в екипа или не мога да кажа. Вие ще го решите това. Вече Пеши е главен админ на екипа. Какво те потикна точно той да бъде, нали, лицето на форума един вид?
И той го спомена, но винаги е бил в екипа. И той също така. От 2016 мисля, че не е напускал екипа. Имало е редки случаи, в които нали, така, се е махал, но той е било за всичките тия години 2 месеца, да кажа. Не е бил в екипа. Голям опит вече. Видял е много от форма, видял е от играта много. И нямаше по-правилен избор просто, наистина, от Скронер. Едно от нещата, които ми е направило впечатление през всичките години, нали, е как той никога не губи своята мотивация такава каквато е. Смисъл, в деня, в който съм го видял за пръв път да играе, до ден днешен мотивацията му за игра е една и съща. Но пък има някакво израстване в него, може би през годините. Стана малко по-зрял, така да се изразя. Поне в моите очи. Да. Така е абсолютно. Той да е форма, мисля, че на... Знам на колко години? 11 на 12, нещо такова. 13, Съвсем малък, а сега завършва. Той даже завърши. Завърши, да. Да, миналата година мисля, че беше. Да, доста силно. Буквално е израснал с форма. Така е, да, израства ми пред очите, къв се вика. Много е периоди, в които нали, няма мотивация. Това е съвсем нормално, но пак казвам, те са били много кратки. Но най-важното е, че е натрупал опит за всичките тия. Знае как мислят потребителите, знае как трябва да се прави като главен админ. Интересно ми е Булкинг какъв ще е, защото той почти никога не е давал идеи за странични връжди. Много рядко е давал идеи за странични връжди. Като цяло в последната година главен букър бях аз. И то не защото нали много ми се искаше да процедирам само, просто защото когато писах в екипа някой да дава идеи, много се бавиха просто и реших сам да подхождам. Сега се надявам, че целият екип ще мислят случващото си. Заедно с Пеши, нали, да взима финалните решения. Ами, като член на този нов екип, първата седмица в него, въобще взето така се получиха нещата. Всеки си нахвърля някакви идеи, взеха се най-доброто от тия идеи и накрая се получи букинга за бокс офис и съответно и за седмицата. И мисля, че ще бъде доста така приятен турнир. Ще видим. Като цяло Мелето, моето мнение, аз го изказах в втория подкаст за Road to Pain, който беше с екипа, но има проблеми там с качването, нали? Да. Искам да те питам, твоето мнение какво е, как протече Мелето? Ти всъщност беше един от хората, които го води, заедно с Пеши. Да, така е. Доволен ли си? Матч ли ме питаш или за... Да, като цяло и за матча и за турнира. Нали? Турнира е ясен, той е общо взето всеки турнир протича по подобен начин, освен ако няма някакъв апокалипсис за форма. Но като цяло за самия матч, Rumble матча, то е нещо, което се случва веднъж годишно и както знаеш, миналата година имаше много критика по матча. Тази година всички твърдят обратното, че е много по-добре. Какво е твоето мнение и защо според тебе нещата се получиха толкова по-добре от миналата година? Защото ще не очаквам победителя. Миналата година малко или много си беше очаквано Батиста да вземе Мелето, но според мен така трябваше. Според мен миналата година наистина Батиста трябваше да вземе Мелето, за да може да завърши този голям сторилайн, който стана между него и Ролинс, колкото разбирам, че беше наистина предвидимо. Миналата година не си спомням колко втори акаунт имаше в Мелето. За година нямаше много в интерес на истината, но мисля, че миналата нямаше много. За мен и двете Мелета са окей, но това определено така има по-позитивна нотка заради големия победител, който е едно от най-харесваните лица във форума, който влизаше като шампион, като първи номер. Буквално никой не очакваше Славчов да спечели Мелето. Определено първи номер е най-големия нефаворит за спечелване. Така е, да. Ще го правя само един човек до сега, това бях аз. Как и Славчов влезе. Как дойде решението точно той да го вземе? Значи много се колебах кой да го дам, имах си няколко фаворита. Сега мога да и кажа вече, нали. Единия беше ти,
другия Адам, Ивера, Пеши и Славчо. А, Пеши, може би щеше да вземе мрето. Че на Косъм бяхме се разбрали да го вземе, бяхме се хванали на бас. Ако си спомняш, бях вписал в TNW други въпроси, други въпроси, Daily Questions. Според вас кой ще вземе мрето? И според мен беше много очевидно, че Пеши ще вземе мрето и му казах, сега ще видиш всички ще напишат тебе и няма да го вземеш заради това. И никой не написа Пеши. и тогава беше на път да го вземеш, защото викаме добре, щом никой не предполага, че ти ще го вземеш. Но в крайна сметка се спряхме на Славчо, защото решихме, че е нещо велико просто. Определено е. Като цяло дори Пеши да го беше взел като главен админ на дискусиите, които се водеха в разни странични чатове или разговори и така нататък, бяха, че никой нямаше да бъде, нали, недоволен от този факт. Защото той действително винаги се опитвал да пушва хора нагоре, опитвал се да изкарва опонента си по-силен, винаги отстъпвал, никога не се е сърдил за даунфол, ако има някакъв. И мисля, че и никога не е печелил меле, също което е. И затова, между другото, е много добра опция за админ. Защото хората, нали, имат контакт с него, харесват го. Точно. Но така беше издерен, ако си спомняш. Ами... Обаче нещата се обърнаха тогава. Да, той някак си много егоистично подходи към форума, но не знам дали е тема, която да засягаме и да връщаме. По-скоро трябва да се насладим на това, което имаме в момента и да се постараем да си го запазим на него. Да, така е. Той по-скоро направи голяма грешка, че провокира хората тогава. Още повече, когато бяха ядосани. Като цяло най-големия му минус е, че търсеше да прави моменти за реакции, като неговото мнение е, че лошите реакции също са добра реклама. Да, разбирам. Само, че грешката му е, че да, прав е, в истинския свят е така, но в затворено общество, защото ние сме си затворено общество, в смисъл хората, които реагират, са само хора, които са част от това форум. И в едно такова затворено общество негативните реакции не носят добра реклама в случая. Но както да. Минало време, сега сме в доста по-добър някакси, как да кажа, дори може би е най-добрият период на форума, в който аз го помня, защото не съм се чувствал никога толкова мотивиран да играя. Дори когато спечелих гранд титлата на Paint 10, дори тогава не бях толкова мотивиран, колкото съм сега, което е супер странно. Това е много добре, защото ти не само много ценен като играч, но много ценен и в екипа. Лично много се надявам да се върнеш в екипа и се радвам, че го направи, защото може да помогнеш. Ами определено имам време, желание, идеи и мисля, че ще бъда полезен. И благодаря, че нали, сте избрали точно мен от кандидатурите. И всъщност ще да засегна тази тема първо за новия екип и след това за останалите кандидатури. Като цяло Цецо, Дамян, аз, Мариан и Пеши. Не пропускам никого, нали? Това е... Аз спомена ли го? Да. Да, не пропускаш. Да, ами като цяло, нали, всеки има някакви заслуги, всеки нещо прави и така нататък, както трябва да се движи, когато е екип. Но имаше разни негативни коментари относно избор за Мариан. Пеши го спомена в подкаст, който още не сме качили за самия турнир Road to Pain, обаче твоето мнение какво е за тези негативни реакции? Те са породени главно от Вили, нали така? Да. Кой друг не е? Но имаше и коментари, сега няма да посочвам хора, за да не стават интриги и такива неща, но имаше и коментари по други чатове, че като цяло май не е много добър избор. И някъде ги разбирам. До някъде ги разбирам, защото Мариан през годините се е доказал като несериозен в форума. А неговата муза идва и се отива за месец-два. И гледна точка на Вилия разбирам. Защото не се направи много за форума и си личеше, че иска да от екипа.
даже пусна кандидатура, ако си спомняш. Да, аз това ще го засегна също с кандидатурите, ако имаш желание да го коментираш, но нека свършим тази тема първо. Да. Но просто разбрах, че Пеши иска да има свой приятел в екипа. Защото му било много странно. Иска да има някой негов близък в екипа. И това е причината, поради която Мариан е дошъл, и доколкото разбрах, Мариан е временно в екипа. Така че нищо чудно, ако Мариан се махне или да влезе в екипа. Такива въпроса вече, че за мен в момента има много хора в екипа. Може би с един модератор повече. Да, като цяло 5 човека, като имаш преди, че сме 23 активни, и аз мисля, че сме доста. Но ще видим как ще върват нещата. Нали, за момента всеки се е захванал с нещо да прави. Така че мисля, че... Моя съвет е да не се свените, нали, че някой е симпатичен, ако го видите, че не е полезен за екипа, просто да го махнете. Ми беше доста трудно да махна Баев и Рейнмейкъра, но ще да го направя. Да, това с Рейнмейкъра малко дойде като гръм от ясно небе. Ами да, наистина бяха неактивни. И си казах, това е... Давах им много шансове. И да появят инициатива, но сметка трябваше да... Твърда ръка. Е, така се води форум 12 години. Пеши, записвай си, ако слушаш. Еми то всъщност да, то от Пеши си зависи как ще продължи този екип, така че той ще движи нещата и както намери за добре, така. Твоето мнение за Мариан в екипа какво е? Моето мнение, не знам, аз с Мариан като цяло не съм общувал много, защото той беше по-активен след като аз станах неактивен 2020 година. Преди това, нали, е бил активен, пък преди аз изобщо да играя във форума. Засичали сме се по чатове едно друго, в добри отношения сме. Харесва ми това, че има много голяма мотивация да прави медия за форума, т.е. подкасти, коментари и така нататък. Той направи едно изказване, може би ще го спойна тук, или да не го спойвам. Не знам, какво ще ме съветваш? Спомени го, ако искаш, няма проблем. Значи този въпрос е, че го каза в този втория подкаст за екипа, който беше... Той, между другото, сега ще кажа аз нещо, аз в момента правя Total Talk с Пеши, в смисъл записане вече, и споменах там за мелето. Спомнах. Казах също, така че нямам проблем. Неговия анонсмент на края на подкаста беше, че ще върне седмичните ревюта, които с тебе правихме за едно известно време, ако си спомняш. Тези голти, той ще ги върне. И неговата идея е всеки от екипа да бъде главно действащо водещо лице всяка седмица, което е много силно, ако се получи. Различно. Само един ще говори, така ли? Или Мариан още някой? Всяка седмица ще е различна двойка от екипа. Разбирам. Да. Това е хубаво е, но защото трябва да се четат за тези подкасти специално. Да. И за турнирите разбирам, че някой може да не е чел и да говори наизуст, но тук трябва да се четат, да се прави честно ревю. Определено трябва да се чете внимателно, защото иначе може да се пропусне някой важен детайл и да стане проблем. Да. Това ще е нещо, което той ще върне, което е много яко, защото ще имаме седмична медия за форума. След което имаме и неговите подкасти, които води. Сега се води като Хисарския дракон. Мене винаги чуя Хисарски и ми идва Хисарския поп в главата. Не знам защо. Поредният мулен прякор на Мариан. Да. Като цяло, да, като се върнем на темата, аз съм в добри отношения с него, харесвам и какво прави и ще видим как ще се представи. Не съм го виждал никога от страната на екипа. Ще видим как ще се представи там. Що се отнася за неактивността, вероятно критиките са верни. Надявам се това, което се спомена, че около месец му е музата, да не е и този случай така. Той спомена, че ако усети, че няма време, ще се отегля веднага, което му прави чест. Да, което наистина е хубаво. Като цяло надявам се да имам за повече време и да се движат нещата. Доста controversial начин да излезем от мелето. И то май беше планирано това от хората в екипа, не съм сигурен дали са го планирали. Мисля, че са планирали. Макар че Дискорда
друго се говореше, нали? Да. За да филмираме. Да, да. Но да, И аз се хванах между планираме, да. другото. Не погледнах юзернейма на елиминатора. И реших, че Васко му е дошло до гуша и е решил и влезе. А най-интересното е, че той ми говореше по-рано как ще влезе с майстора да елиминира някой. Не, ако беше влезнал Васко, мнението му щеше да бъде изтрито, така че. Да, най-вероятно. Да. Но да, като цяло това е моето мнение. Искаш ли да коментираме кандидатурите за екипа и ако си окей с това да кажеш защо не си избрал точно тези хора? Да, то не зависи изцяло от мене. Успеше ги избирахме, но ще спомена моето мнение за кандидатурите, да. Добре. Първата кандидатура е на господин Енчев, който смяташе, че може да помогне доста на форума с активността си, както и това, че може да даде някои идеи, които да помогнат за букинга. Защо не избрахте него? Защото ако трябва да съм честен, не съм огромен фен на неговите идеи. Малко по-крайни ми идват. В смисъл, понякога не са много реалистични и не са нещо, което би се излучило по национална телевизия. В TNW, нали, се опитваме да гоним реализма. Да имитираме кетч-шоу, да гоним реализма на седмично кетч събитие. И неща, които са в рамките на нормалност, така да кажем, колкото нормално може да бъде едно кетч-шоу. Което е, че влиза главно от телефон, доколкото знам във форума и ще му е много трудно с апдейт на темите. Това бяха основните причини. Да, всъщност то букването, когато го правиш тема по тема, е доста шибано и е хубаво да си седиш на компютър. Да, и букването и променянето на тема. Не, променянето може би няма да е толкова трудно. Да ти кажа, зависи от телефона. Аз, ако влезна от iPhone, понякога емотиконките, които са там, тия изрязаните глави, ми се отварят всичките и трябва да скробвам бая надолу, като успея да едитна темата. Не знам се дали е така. Не е така. Не е така. Но ето, нали, още един минус за телефон. Да. Ами да, това е мнението на Лайок. Нали, не го приемайте лично, това е просто изразено мнение, не е нещо, което е нападка към вас, така че лично мнение не го приемайте лично. Продължаваме напред. Следващото е Вили, която се кандидатира след коментар на Васко, който каза, че я иска в екипа в общия чат на форума, който е на началната страница. Написа, искам в екипа Виксън да въведе ред, трябва да има жена в екипа. Значи, виж какъв лигофрен е Васко. Цял живот псува Виксен, не цял живот, ми през повечето време, накрая иска в екипа. И после пак ще псува. И аз подкладих нещата, като допълних друго си е да има женска ръка да пипне. Ами, Вили, знаеш, тя е много опитна, говори сама и фет. Най-големия враг на TNW всъщност, най-големия съперник. Да. Бе воден от нея точно и създаден. За малко да ни доведе в фалит. Истина тогава войната беше... Да се направи подкаст отделно за тази война. WWF срещу WCW, буквално. Да, буквално. Но... Просто решихме, че ти си по-добра кандидатура. За момента. Не. Но... Пита го има. Идеите и понякога са по-екстремни такива страни от моите. Съм сигурен, че рано или късно тя ще влезе в екипа. Защото, доколко знам, и вие вътре харесвате всичките членове. Определено, да. Аз дори в другия подкаст, който още не е качен, казах, че като цяло тя прави неща за форума от лично желание, които аз дори да искам, ще ми е трудно да направя. Много за форума като теми, тя сама инициатива да прави сламита. И годината на всеки потребител, което е обобщение, което също е много силно. Това наистина много ми хареса. Да, това беше убиец. Способна е, но има там и че
Дялбоев, нали, вече го няма. И тя беше главен мин, тогава, колкото си спомням. Не мога да се сетя дали тя беше при неговия downfall. Нали. Но като модератор, наистина може да помогне. Ами, това вече е up to Pesci. Той ще реши какво се случва за бъдеще. Аз лично, да, винаги съм харесвал какво прави, нали, за форума и според мен ще е доста добро попълнение, ако, нали, някой ден отново се кандидатира и Pesci избере. Но да, Да, има го и това, но в момента, че тя търпи несериозниците. Изобщо не търпи несериозниците и това го уважавам. Прави да го спомена. Да, което много уважавам, защото несериозниците не трябва да бъдат калени. Мога да си изразя. Обратното при мен понякога. Да, ти много шансове им даваш понякога. Аз да. Особено на Васко Метал. На Васко, да, той ми е soft spot. Като цяло, мисля, че, нали, защо го правя и какво е моето мнение по нещата, пак се връщам на това с затвореното общество. Доста е трудно от 2022 година да намериш, нали, нови юзери. Главно защото цялата медия, цялата, как да го кажа, концентрация на младото поколение е върху видеоигри. Вече те са по-достъпни, отколкото са били преди 10 години, например. И е много по-трудно да обясниш на някой колко е яко да си развиеш въображението в някакъв форум и да пишеш някакви постове, отколкото да влезе и да изиграе една игра на CS, примерно. Или Fortnite, или там каквото и да е. Или FIFA. Нали? Медията е много по-достъпна, отколкото преди време. Много трудно е да им запазиш вниманието за дълго време. Точно, да. И според мен таргетинга самия също е труден, защото Facebook много ограничи това колко можеш да пишеш разни неща по разни групи, как можеш да пишеш на хора на лични съобщения и така нататък. И е доста трудно. И затова смятам, че като сме затворено общество и като има хора, които с времето са доказали, че примерно могат да играят редовно, по-добре е да са във форума и да има вражда и за другите, отколкото да ги гоним и после да се чудим какво да правим и само да създаваме излишни драми. Аз, примерно Васко, неведнъж съм го съветвал, че не е хубаво да влиза в никакви конфронтации. Винаги съм му казвал, мнението на хората си е тяхно мнение, ти не дей да се водиш по него и просто, нали, стой на страна. Не влизай в конфронтация, но той просто си е избухлив и понякога търси интрига и да, случват се нещата. Добре, да кажем за Фараона, който също се кандидатира и Вили даже чантваше за него един вид. Тя, нали, каза, че той според нея е доста добър избор. Както и той каза, че... Бил ли в екипа на EWF някога? Аз не съм запознат. Той го е написал в коментара си, че има известна доза опит, след като е бил в екипа на EWF. И да, като цяло може да прави постери, клипове за турнири и други работи. Така е написал. Значи постерите и клиповете вече имаме човек, това е Цецо. Проблема с Фарона е, че не знам по-скоро на какво е способен. И имам към по-сигурното да посегнем, да ме към теб, защото знам как работиш ти, знам методите ти и идеите ти съм доволен от тях, както казах в началото на подкаста. С Фараона, не знам, там ясни са ми нещата. Да, разбирам те напълно. Да, някой ден, може би ако поеме самоинициатива подобна на тази на Вили и да прави някакви работи за форума, може би те като се видят, това ще му е един вид портфолио за кандидатура в екипа. Да, и сега като играч като стане по-редовен, то пък да не влезе в екипа след някой друг месец. Да. Ако има някакво обновение. Да, то зависи как ще се развият нещата. Да.
следващата кандидатура е моята. Въртяха се някакви, нали, слухове, че ако искам да съм в екипа, ще влезна в екипа. Това така ли е и защо е така? Да, защото когато аз съм отсъствал, и Реймейкъра въртяхте нещата и бяхте последните, които дори доведаха нови хора във форума. Тогава, между другото, беше доста такъв период, някакси прогресивен. Много рядко Да, се така е. прогресира Именно заради този прогресивен период вие с Реймейкъра сте много уважавани от мене. И Реймейкъра също, ако някога реши да дигне активността си и да знае само, че има какво да направи, той също е добре дошъл в екипа. Също, нали, казвай си, че можете, това е главната причина. И благодаря за доверието. Ще видим сега този път, нали, мотивиран съм, имам желание. King of Wrestling 2 ще има, което... Нали, Аз ще да питам за King of Wrestling. Да, може да го обсъдиме после. Добре. Но да довърша за вас двамата. Главно е защото сте показали, че вече можете. Ръководите сами форма. Ще до ваше желание. И го искате. Това, че винаги сте добре дошли в екип. Мейкър очевидно нямаше желание, поне от това, което аз видях, той беше недоволен, че го изкарах от екипа, Баев също беше недоволен, но няма как. По-скоро Рейнмейкъра нямаше, нали, времето да се занимава с това, защото и активността му в постовете напоследък се вижда, че е по-слаба и други неща. Да, така. Но да, и той паркира. И желание. В крайна сметка паркира след мача ни. Така че уважително е, дано да се оправят нещата при него и да се завърне със същия хъс, който беше преди години, както си го спомням в началото. Дано видим. Аз прогноза давам смело, че ще върна, каза. Да се завърне. Дай Боже, ще видим. То интересното е, че с него на Road to Pain 2021 година имахме матч, с който пенсионирах Окада и след това 22 година контузих Сузуки. Да. А този Сузуки се оказа не особено успешен към победи образ на Реймейкъра. Иначе към игра не сте много добър с него, но така що нямаше желанието да печели с него. Нямам идея как се получи там, обаче и аз мисля, че с Окада му се получаваше повече. Някак си по-такъв вайб имаше, приемли. Самия жълт текст, самите коментатори. Да, лично аз нали съм човек, който много не се интересува от кетч общество извън мейнстрим, т.е. WCW и WWE. И New Japan съм гледал скъдно и само мачове на хора от WWE там. Т.е. не съм сял да го гледам само за New Japan. Но определено има таланти там, защото пък хората, с които съм гледал, нали, мачовете, си показват, че си могат. Да, има таланти, но въпросът е, че... подобно на теб. Да, точно това е, че масово хората, нали, са по-мейнстрим ориентирани и подобни кичести не се приемат толкова добре. В FIFA, да, определено са толкова интересни от нас самите. Да, и точно начина, по който разви Окада, някак си той успя да го представи пред нашето кетч общество и да го направи, нали, такъв какъвто е, наистина. Тоест нещо като японския Джон Сина. Докато Сузуки някак си аз му възприех образа като психопат, който мачка наред. Нещо от сорта на Голдбърг в началото му. Но някак си не се разви така. Аз го приех като психопат, който не му пука победите. Не го интересуват победите. И иска да наранява хората само. Да, точно това е. Имаме различни гледни точки. И най-вероятно и другите юзери имат още по-различни гледни точки. И да, точно представянето някакси, може би, то не се получи в случая. Възможно е, да. Добре, да продължим напред с Дарка, който също се кандидатира за екипа. И Дарка, ще кажа само една дума, неактивност. И това
някакъв екип. Иначе идеята може да се добри, той е гледал много кетч. Булкинг може би е супер. Просто активността му куца. В последно време да беше активен, но някога от нищото той просто изчезва. Да, Ти знаеш сигурно. винаги такива спомени. Даже първият ми сериозен матч беше срещу него и той просто изчезна. Да. В този момент това се случва, просто е неизбежно. Да. Няма как да му се довериш. След това имаме агента от Сливен, който е написал, че от опит глава не боли, дай да пусне една кандидатура. Агент, не знам с какво може да помогне на форума. А може би ако беше написал с какво може да помогне, да му се вземе гледам по-обстойно. Кандидатурата. Да гледам по-обстойно, но не е бил в екипа, доколкото знам, дори в IWF. Сбухлив е. Тува всеки, като не му изнася и не е за екипа. Не е много комуникативен, да. Това го има. Да. Ай се едно да вкарам Томи и Йоан, както направих. Оф. Аз ги вкарах ги нарочно, за да видя, че и двамата не стават за екип. Да. И след 2 месеца излетях. След това имаме Юлиан, който се кандидатира. Написал е, че в екипа трябва да има още един човек от комитета, тема, която ще засегнем по-късно. Да. И той като мен е написал, че ако има по-подходяща кандидатура, тя е с приоритет. Ами, Юлиан беше в екипа, ти си бил заедно с него в екипа. Точно, да. И също по едно време така спира да се занимава. Израза малко по... И решава да отстъпва повече на другите инициативата. Спомням си даже, че като беше в екип имаше... С всеки от екипа, с всеки имаше неразбирателство. С всеки, който беше Реймекър, мен, теб, Тони. Да, имаше спор. Нямаше човек, с който да не е спорил. А сега може би се е променил. Доста е пораснал, нали, доста е така помадрял, ако мога да се изразя. Може би наистина се е променил и едно от лицата, които можем да видим в екипа в скоро време, заедно с Вили, Фарон и той самия, но нали, няма да е пълно и също време, ако има някаква размяна, ротация в екипа. Да. Виждам определено там в бъдеще. Това е добре, значи все пак и той е потенциален. След това имаме коментар от Дерен, който е бившия главен админ преди теб. Той е написал, че Енчев е човека и че той е риск, който смята, че трябва да бъде поет. Защото е натурален лидер. Той има собствен ифет. Да създава с такива измисленики чисти. Да, той ми беше писал за него, между другото. Там знам, че се е справил добре. Там наистина се е справил добре, но този ифет с измисленики чисти скоро има лимити там. Мога да направиш всичко. Да споменах като неговите идеи, които не са за национална телевизия. Знам, че се прави всякакви щуроти и глупости. Там е, както казваш, по-скоро фантастика, отколкото реалност. Да. Именно. За такъв ифет е наистина може би много добър лидер, но за реален не знам колко ще е окей. Да. Добре, това бяха кандидатурите като цяло, след това беше затворил темата и ясно, нали, как се получиха нещата. Доколкото разбрах предварителна договорка с Мариан и след това сте избрали мен. Да. Добре, да засегнем една тема набързо. Комитета, напред и нагоре, който напоследък много нашумява. Не знам защо, тъй като е тайна организация уж. Кажи какво е твоето мнение за комитета и какво знаеш за него? Аз слушах вашия подкаст Drunk Day in Hell и разбрах за какво е основан комитета, то е да се бори против екипа. Като цяло да, но аз честно ще ти призная сега, че нищо не си спомням от предния подкаст. Да, то е нещо като делегацията, станало е постепенно. Абсолютно обратно на делегацията, да. Смисъл, не е станало постепенно? Не, той се случи изведнъж, предполагам преди това се станало постепенно, но
Имам преди, че някакси противоположната версия на делегацията. Да, определено. Сега вече, нали, не чак толкова. Но за комитета, мнението ми е, че всички там сте окей хора сте, смисъл, пичове сте. Аз никога съм нямал проблем с вас. И вие, главно защото сте против Дерен, доколкото знам, и Томислав. Да, това. Главно Дерен, вторично Томислав. Като двамата са мои приятели и затова може да мислиш, че нещо имам против вас, но не е така. Аз разбирам се с хората от комитета. Така е, между другото, Славчов, който спечели мелето, ти е много голям фен. И силно се надява Айде, също няма да кажа. няма да... Да, разбрахте. Бип, да. Да не бъда Том Холанд, който спълва всички филми. Славчов ти е много голям фен. Също Тео има много добро мнение за тебе. А пък с мен и Юлиан и Рейнмейкър, знаеш, че винаги си бил окей. Така е, абсолютно. И вече не знам какво е мнението на Йоан Светлината, но... Йоан от комитета ли? Да, част от комитета. За Йоан нещо ме издразни последната година. Много ми мрънкаше на лично съобщение и реших да го игнорирам просто. Аз според мен той доста така също мачърна, в смисъл порасна. Възможно е, не знам. И действително се е променил. Ние сега, като имахме матч Triple Thread, и той много държеше да си каже мнението за постовете му. Аз това го споменах и в другия подкаст. И аз си казах мнението, имаше неща, които не ми харесва и си му казах, че не ми харесват тия работи. При което той просто ги прие тия неща. И каза, окей, нали, приемам ти мнението, мисля, че не си прав. И не знам дали нарочно го е направил или несъзнателно, но после си поправи тези грешки в следващите си постове и те станаха доста добри. Така че... Да, така трябва да слушаш по-опитния, независимо колко ще удари егото ти. Да, вече някакси се вслушва в нещата. Но и аз, винаги съм казал, че всеки си има мнение, всеки си гледа нещата по свой собствен начин и ти можеш да го послушаш това мнение, но дали ще вземеш нещо от него или не, вече си е, нали, твоя работа. Ако в този случай, като ти си по-опитния и искаш да му помогнеш, нали, е хубаво да те послуша наистина. Колкото и сериозен удар да е по самочувствието му. Не знам, нали ти казвам, не знам дали е съзнателно или не, но действително втория и третия му пост са на брутално високо ниво. Не съм чел постовете му скоро, ако трябва да съм честен. Скоро, 2 месеца, да кажем. Но преди ми правеше впечатление, че слагаше много различни запетайки. Направо не мога да прочетеш поста. Пираш се на всяка запетайка, сега не знам как стоят нещата. Питахме се да го направим новото лице на форума, ти помниш? Аз дори тогава исках да му дропна стрийка с Тейкър, който беше нетуширан. Точно така, да. Аз и Терен имахме много големи надежди за него. Обаче не ги оправда като че ли. И следваща стъпка Славчов, нали, както се вижда. 22 година може пък и да се променят нещата. Може, да, никога не е късно. Да, върви в правилна посока и има доста, нали, перспектива пред себе си. Макар че Славчов, нали, аз си го спомням още като се регистрира с Кърт Холкинс. Как се регистрира за ебавката, е така само да губи. Обаче виж го сега, ще мейн евентва Пейн. Да, и новото лице на форума най-вероятно ще е Славчов. Най-вероятно, идеално да бъде. Натам са тръгнали нещата, освен ако не се осере. Ако не напише коментар, както казваме от комитета. Да, освен ако не осере нещо яко, съмнявам се. Нещата ще се получат. Това е човек, на който може да се има доверие. Винаги е бил сериозен и винаги, като имаш нужда от нещо от него, той винаги е насреща и е готов да помогне. Сега обаче трябва да е редовен и лятото, ако ще е лицето на компанията. Да, той всъщност точно това е, че лятото не е много редовен. Обаче, как да ти кажа, аз
Като цяло, още в началото, като бях, нали, в TNW и когато се бих за Гранда, често казвам, матчът беше много як, обаче някакси бях загубил мотивация за игра. Обаче в момента, в който си спечелиш някаква мейджор титла и мотивацията се връща. Мисля, че ако успее да стигне до някаква мейджор титла, дали ще е световната или елита, чакай всъщност да не кажа някаква глупост. Нали елита е другата главна? Елита. Да, точно така. Ако стигне до световна или елит, според мен ще намери начин. Защото ще има желанието тогава. Да, или малко и много ще е задължен да играе. Точно да. Като главен шампион. Да. Светло бъдеще за русата му глава. Имам предвид на Коди. Да. Хубавото и Славчо да се блади за Фроса, между другото. Ще е силно много. Много ще бъде силно. След някоя пиянска вечер, ще пък да не го направи. Да. Еми да, толкова за Йоан Славчов. Мисля, че Славчов ясно, че има доста светло бъдеще, стига да се възползва от ситуацията. А Йоан има потенциала да има много светло бъдеще и мисля, че ще го има. Само трябва да продължава в същия дух. Така, за ифедовете никога не е късно. В ифедовете, колкото повече порастваш, толкова по-добър ставаш. Буквално. До виното. Точно. А и опита в истинския живот малко или много рефлектира и на това, на самия ефект. Така че... Да, така. Добре, да коментираме, ако искаш новината, която поснах в TNW News преди време за King of Wrestling 2. Ще се проведе втория платен турнир за ефеда. Какво мислиш? Това хубаво ли е? Не е ли хубаво? Това е много хубава идея. Прочетох твоите правила, но не си спомням ли той ще е встрани от случващото се в ифеда. Ами аз това ще го коментирам спешно и допълнително, защото миналата година... Миналата година беше така, ако си спомням. Не миналата, ами 2020 ли беше? 2020 мисля, че да. Не, 2019. Да, миналата година мисля, че беше встрани от случващото се в ифеда. Да, предишният турнир като цяло беше в страни от случващото се като цяло, в смисъл от враждите, които се случват. Защото имаше и нови хора там, които идваха само за парите и писаха по един ред. Да, той тогава и Сеф, между другото, написа един ред. Добре, да те питам, аз мога ли да се включа в този турнир и да взема наградата? Разбира се, всеки може да се включи. Супер, ще си купя много хубаво иска. Мисля да променя това за екипа, че членове на екипа не могат да се включат. И всъщност да могат да се включат. Тогава ще е много интересно наистина, ако някой от екипа го вземе. Да, тогава правилото ще бъде, че тези членове на екипа няма да имат право да решават, нали, какво се случва. Ако си спомняш, моята първоначална идея за такъв платен турнир беше, че да го вземе член на екипа и да каже, че е получил пари. Да, за да не плащаме. В този случай изцяло фъндът от мен и затова ще имаме повече свобода за... Това ти прави много чест, че го спонсорираш свои пари. Но надявам се появят хора пак благодарение на този турнир. Не знам дали от миналия турнир останаха някои хора. Можеш ли да ми напомниш? Не си спомням да ти кажа. Някой останал. Беше много отдавна. Аз имам леки проблеми с паметта, даже пия лекарство за това. Което е кофти. Но, да. Не знам дали някой от новите потребители е дошъл тук благодарение на King of Wrestling или правилно са дошли всички. Но ще е добре, ако има нови хора. Това трябва да е една от главните цел. Хубаво ще е това да го... някакси да го промотираме, за да може да стигне до повече хора и по този начин да захванем някой, ако все пак реши да се запише за това и после да остане. В някои от главните кетч Facebook групи ще е добре, ако го има като главно съобщение. Там знаем какво е... Не са много склонни да оставят реклами. По принцип да, ще видим, ще го коментираме това с екипа и ще видим, ако някой му се занимава
влезем в тия групи, да говори с модераторите, да обясни за какво става въпрос. Мисля, че когато става въпрос за парична награда, ще бъдат склонни. Да, би трябвало. Ами да. Иначе като цяло идеята е добра, харесва ми. За мен обаче такъв тип турнир трябва да е в страни FIFA, не знам ти как виждаш нещата. Видях, че си написал, че хората трябва да са скичиста от... С който играят. Записания кичист, да. Ми по принцип така го написах, много, но това да. също подлежи на промяна, да, също. За мен ще е добре да си избереш друг кичи, защото това е ако е страничен турнир, по този начин ще имаш повече мотивация да цъкаш, нали, защото мисля ти, когато цъкаш в реалния ефект да случващото се с сторилайн, ти остане там просто. Да. Разбираш ме какво имам. Да. Това ще го помислиме, да. Това са добри идеи. Може наистина да се направи като отделна тема и да е в страни от ефе, да. Макар че аз това го коментирах с Васко, всъщност. Той иска да вземе участие, но каза, че ако не иска да е с прекалено тежък букинг, т.е. ако има матч за King of Wrestling, не иска да има вражда в нали, самия форум. Което да, като цяло и това спира, защото нали, това е неговото мнение, но може да е мнението и на други хора. Не всеки е мотивиран да се сместят по два начина, но да, може пък някакси да се организира така, че... Примерно да не участваш в шоуто едната седмица и да си изиграеш мача в рестлинг. Макар че да. сегашния ми план е да свърши на Pain. Ще видим как ще се стъкат. Дочух подобно нещо. Финала да е там. Да. Ще видим как ще се стъкат обстоятелствата. Интересен турнир, да. То всъщност на финала ще има 4 човека. За първо и второ място и след това за трето и четвърто. За да може съответно... Да. Като миналата година. Да. Но това ще е нещо, което ще мислиме в движение. Има време доста до Pain, така или иначе. Добре, тази тема мисля, че си я поизчерпахме. Общо взето ще се радвам да има активност. Ще видим кой ще се запише. Има хора, които пък не искат да се занимават, защото имат само, нали, някакси вижданията, че няма да успеят да вземат победата, затова няма смисъл да си губят времето. Ама моето мнение е, че това са ти буквално примерно 3-4 часа в седмицата общо, а имаш шанс да спечелиш някаква парична награда, така че... Така е, да, и ако се стегнат, нали, пишат внимателно, защото път да не спечелят. Да, по-добре е да е такова. Ще пак съм оставил 2 дни време за отговор на пост. Ако решиш да вникваш много надълбоко в поста, че за 2 дни ще направиш шедьовър. Ако отделят за един пост 2 дни, това може да е... учи. Това може да е най-добрият пост във форума. Да, така е. Като казвам най-добрият пост във форума, всъщност се сетих за следващата тема, която искам да засегна. И тя е малко така, много изведнъж се фърляме в дълбокото, но мейн евента на Road to Pain матча. На Road to Pain Pay-Per-View. Да, разбрах. Да. Първо, искам да кажа, че общата реакция на хората, с които съм говорил, когато обявихте, че ще бъде мейн евент, а Rumble няма да е мейн евент, беше много негативна, защото първоначално хората приеха, че едва ли не вие се слагате на целия форум, което първоначално погледнато, нали, така изглежда. Няма как да ги виним. Аз също бях от тия хора. Да, така е. Съгласен съм. В крайна сметка обаче, това, което направихте, промени мнението на всички. Дори някои хора вече са го коментирали в темата за турнира, че дори се радват, че се е получило по този начин. И за мен беше по-добре, просто да се изчистят всякакви съмнения, че аз или какво ще участвам. Да, това е много добре. Адмирации, че в Rumble матча наистина не участвахте и като цяло нямаше и втори акаунт, с които да участвате, защото нали, винаги може да кажете няма участвам с този акаунт, между с някой друг, нали? Да. Това беше силно. И след това, като се гламурнем вътре в матча, който се бил на много така силно, имаше много силен билд. Аз лично признавам се, още не съм го прочел, защото имам доста задачи. Ти е трудно да го прочеш, но, това ще ми трябва сигурно един следобед, за да мога да вникна.
Нали, машинално ще Така го е, да. прочета, няма проблем. Въпросът е да вникнеш в нещата. Да, Обаче, това е, мисля, че първият толкова дълъг матч за форума, откакто аз и Адам направихме подобен на Pain 10. И да, определено. И той, Косио, беше споменал, че е чел нашия матч, за да вземе инспирации от него. Да, Така така че е, да. очаквам, като ви чета постовете, да видя контраст между двамата, както и това, че няма толкова повтаряне на ходове, защото ние това целяхме тогава. Ние и на нас главната цел ни беше да не се повтаряме като ходове и като изрази. Мисля, че ги избегнахме, но ще видиш и ти, нали? Да, това Да. като го прочета, аз съм Какво да ще казал кажа? със сигурност, че ще го коментирам този матч в момента, в който вникна в него. Нали? Впечатление прави, че не навсякъде опитвате да се туширате или да се предадете или каквото и да е, което също е силно. Да, гледахме да няма толкова много тушове. Даже сега гледам на третата страница от матча, има само 2 коментара на член на екипа. Тоест само 2 опита имало. Да. Много силно като цяло и неочаквано за мен. Аз не очаквах Косио да загуби тук. Честно казвам, не очаквах ти да загубиш. Не защото... Много хора чакаха какво се запази, между другото. Да, не защото си по-слаб играч, ами просто според мен е някакси начина, по който билдна Енгъл, той почна да го билдва още преди Пейн миналата година, ако не се лъжа. Или покрай Пейн. Но си спомням със сигурност, че на Пейн, на Пейн имаше матч с Адам тогава. Това си го спомням. Точно така. И оттам нататък бил на един образ, който беше непобеден и аз очаквах да си остане непобеден и шампион чак до следващия Пейн. Една година Reign of Terror. Очаквах от него да скошне всички, да мине през всички. Очаквах, че това най-вероятно е последния му рън активен в F1. И затова нещата се случват така и че всичко е подарено и нагласено. Ама в крайна сметка последния месец-два рязко си промених мнението. Да, много хора си промениха мнението за Косио. От Да. Ръдъм Сенгъл. И Да. с Рут още, с самия Рик Рут. Като цяло това с 4-те титли ми беше ясно. Нали? Там има медия, която можеше да се ползва и е хубаво, че се ползва, защото нали пък и в крайна сметка се пенсионираха так титлите. А там момента беше, че това не бяха кой знае какви важни титли, но Енгъл изглеждаше като машина с тях. Точно, да. Реално имаш някакви титли много като брой, но не са нещо значително, освен световната. Това, че дропна втората си титла, US мисля, че беше, ако не се лъжа. Red Bull. Red Bull ли беше? Това, че я дропна нея, беше също много готино. И това, че... Тогава Дерен му прекрати серията, макар и в такъв Енгъл не беше подготвен. Да, Тогава. между другото и това беше много силно, че загуби така от нищото, никой не очакваше. И след това направиха приятен матч с Дерен, с Брок Леснар. И хубав мач направиха, да, съгласен съм. И двамата имаха желание за този матч. И след това вече и връждата с тебе, мисля, че доста така издигна Косио, макар въпреки че си загуби световната титла, репутацията му се издигна много. И да, не задължително излезеш победител даден мач, за да си издигнат като цяло. Определено, това е моето мнение. И мисля, че това сработи много добре и за двамата, и за тебе, и за него. Ти, Шон Майкълс, той пеше каза, че нали, едва ли не ти е най-така любимия кичис, точно от тия времена. Ами това Мариан го е казал. Може и Мариан да е бил, да. До цяло Шон Майкълс никога не ми е бил най-любимия кичис, не само в стана това впечатление, но винаги съм го харесвал. Като обичам кичисти, които излизат с различни екипи почти всяка седмица. Имат разнообразие от екипи, центрични такива екипи. Обичам кичисти, които знаят как да правят матча. Буквално Шон Майкълс има слаб матч. Ако има слаб матч, се броят на едната ми ръка. И то едва ли е той виновен за това. Да, Всъщност, абсолютно. Той мисля, че е един от първите хора, дето правят някакъв такъв high-fly матч, тип да се ползва. Това
първия ладър матч Да, с Рейзър Рамон. с Рейзър Рамон за титлата интерконтинентална. Преди това имат на House Show, мисля, че ладър матч. Но това е първият телевизионен. И той Излъчен по телевизия. влиза в историята този матч, в крайна сметка. Да, така е. Шон Майклс Всички знаем скок. Да, Скока на Майклс. първия така мейнстрим хил, който си предаде партньора и това го изстреля, нали? Това оттам му тръгна кариерата, едва ли не. Той е един от най-добрите хилове в историята. Скрюджоба на Брет Харт. Да. Ами, чудих се кой да запише. Буквално нямаше кой да запише. Леснер ли, Енгъл ли, и накрая сетих, чакай малко, Шон Майклс, той няма слаб матч. Аз слаб матч не съм му гледал. Няма. Да не го взема. Дори любимия ми матч между него и Грубаря е един от 97 година, в който Грубаря фаща съдята и просто го фърля по Шон Майклс. Те тогава имат 3 мача, ако не се лъжа на турнири. Да. Един отиваше. Имат... И той единия даже май е точно Cold Day in Hell. Оттам съм си взел инспирацията за името на това. In Your House, Cold Day in Hell, може би да. Да. И си викам, защо да не взема Шон Майклс. Мой типки. Не е мой типки чист, нали, с оглед на това, което съм играл. ABL, Triple H, Роман Рейнс, Джиндър Махал. Да гледам, аз обичам да гледаме такива кичисти, които знаят как да правят шоу. Голям матч. И като взех Шон Майклс, и върнах желанието да пиша бойни постове. Защото аз нямах много огромно желание. Писах бойните постове с огромно желание с предните ми образи. Ако трябва да съм честен. И мисля, че това си речи сега, че правя по-дълги матчове с Майкълс и така нататък. И така някакси... Как да го кажа? Доста по... Вижда се, че имаш мотивация. Да, определено. Впрочем, чакай да видя дали мога да покажа на зрителите, мисля, че ще успея. Точно за това оказа се, че бъркам. Всъщност на Cold Day in Hell е Стив Остин срещу Undertaker. В момента би трябвало хората да го виждат. А пък Шон Майклс срещу Undertaker е Bad Blood. И всъщност Bad Blood Hell in a Cell матч. Hell in a Cell, това е първия Hell in a Cell матч, дебюта на Кейн. Да. И мисля, че също е много много силно нещо. Така е, да. Да, тази клетка още не съм използвал. Има време. Има време определено. Определено ще направя Hell in a Cell матч с някого. Жалко, че пенсионирах Тейкър, иначе щяхме да направим много брутален матч. Да, и вържат ще стане. Те всъщност с цялата си история имат брутални мачове заедно. Аз даже на WrestleMania, нали, там където се пенсионира Майклс, това се водят най-добрите мачове за WrestleMania ever. Да, така е. И жалко, че не можахме да го реализираме и във форума, обаче така се стекаха обстоятелствата. Да, някои неща не са писани, просто. Впрочем, Controversial е, че ти използва Triple H и аз си мислех, че Сев го играе, то се оказа, че ти го играеш. Аз не го играя, аз го пиша в мои постове няколко изречения с него като промо. Не го играя така да съм го взел, нали? Да, просто го обвързваш с DX един вид. Да. Защото не ми се чакаше Сев да пише. Сега, когато Сев... Разбирам. Но сега, когато Сев вече си взе Triple H един вид и се връща, ще го вържеш ли отново с DX с тебе или... Да, разбира се. Смисъл, Сефа сега като е редовен, ще се надявам той да си пише нещата, нали? В DX, неговата роля. Нали, не искам сам да играя DX, това въобще не ми се занимава да пише с Triple H. Просто се наложи. Това период от време. Според мен, той бая време се задържа с Triple H, според мен не знам дали има някой, който по-добре да може да го развие, когато той има желание да го прави.
Да, Трипович просто му пасва като ръкавица. Ако така мога да си израза, Това е. много добре го играе. И сега се надявам, ще видиме. Надявам се да направим някой отборен матч, сериозен, заедно с него, Дай Боже. за да остане в историята. Колкото на матча ми с... Колко си там интересното беше, че Шон Майклс влиза като фейса в Сан Антонио, Тексас. Е благотворен през цялото време от публиката, Енгъл свиркван. Като Шон Майклс е, нали, един от най-мазите хила в момента в федерацията. Само в Тексас бива. И този матч го изиграх като фейс го изиграх. Това му е интересно на този матч. Го прочетеш и ще изкажеш така обстойно мнение. Определено, аз съм обещал, че ще го направиш, ще го направя. Въпросът е че просто трябва да си освобода един следовец, за да... Да, така е, наистина. Аз между другото не очаквах нещо такова. Очаквах примерно 5 на 5 поста или 5 на 6 поста, нещо от това род. Ами да, едва ли има човек, който да очаква 15 на 14 поста. 15 на 14 беше, нали? Аз ги броих. Да. Което е повече от мен ядам, реално, като брой постове. Обаче, Вие мисля, че бяхте направили 10 на 11, ама вашите са много по-дълги. Или 11 думи на ли бе? 12, но са по-дълги някакси. В смисъл повече Да, думи. писате по... Хиляди думи мисля, че ви бяха постовете, не помня. Но Редно, беше. няма значение, в смисъл първият турнир за годината и вече имаме кандидатура за матч на годината. Да, миналата година го взе Окада и Тейкър. Да, тогава беше Макар и пенсията не- на Окада. Макар и на официални сламите, вие спечелихте приза за матч на годината на Ротопе. И мисля, че това беше поредна така победа за Рейнмейкър. Може. Съм сигурен, невъзможно. Да. Искаш ли да обърна някакво внимание на мачовете, ако си ги чел? Ами, не съм ли чел, ако трябва. Добре, значи в такъв случай няма какво да ги коментираме. Аз съм дал своя коментар в другия подкаст, който ще се качи някога. Аз го чакам с нетърпение, между другото. Да, той се получи дългичък, близо 2 часа, така че и там има доста какво да се чуе. Като се качи, ще го преслушам, определено, да. Добре, да коментираме случката с напусканията покрай Road to Pain, ако искаш. Имаме 3 напускания и мисля, че 2 от тях вече... В смисъл не напускания, а паркирания. 2 от тях вече не са активни. Първото е на Васко, който паркира по средата на матча си. То даже не беше по средата ми, още в зародиш. Там, според мен, моето мнение е, че нещо стана голямо неразбирателство. Пеши сам го каза в другия подкаст, че и той не е искал да влиза в конфронтация, ама нещо се е изнервил. И е избухнал просто, без да иска. Ами... После пък и ти Васко, доста да. остро така реагира към Васко. Аз Навсякъде. тия И той- коментари ги пускам хем на ебавка, хем не. Да, ама той ги прие доста на сериозно и така се притесни, чакай. Едва ли. Да, ами... Ти, Васко, си го знаеш какъв е, той е... Да си го кажем, той е досаден. Досаден е и пише много често, занимава хората с педа, с неговите проблеми. И беше търпя доста дълго време, стараеше се, нали, да му отговаря, да не избухва, но в даден момент това се насъбира. Мен беше така също и аз направо го блокирах от всякъде. Случката беше, че Пеши нещо караше кола, Васко не спира да му спами и Пеши все пак му отговаря. И Васко му пише... Не, това беше... сега ще кажа, за гифовете беше, че гифовете не му се виждаха. Гифовете не му се Да. виждали и Пеши не му го казал, да. И Пеши му... Васко му вика, виждат ли ми си гиф? Той вика, не. Васко вика, нищо нямаше да ти стане, ако ми кажеш по-рано. И в смисъл, че не е длъжен да кисне постоянно да следи на Васко му се виждат гифовете. Да, всъщност то оттам тръгна спора, че Васко обвини Пеши, че не му е казал за гифовете, Пеши му каза, не е моя работа да ти следя гифовете, Васко му казва, напротив, твоя работа е. И Пеши се изнерви заради това. И избухна Допълнително, просто. да, го изнервило Васко и това, че в коментара за турнира се обяснявал Пеши за паркиранията и напусканията, които не са тайна за никой. Аз и на Васко съм му казвал, нали, това той го прави. Наистина, последните 3 месеца, мисля, че 3 пъти е паркирал. Но... Да, той никога няма да се промени, това е ясно. Затова моят съвет е Точно. да не го вкарате в някакви сериозни вражди. Аз точно това ми е мисълта, че ние знаем за какво става въпрос и мисля, че сега стигнахме до някакво разбирателство.
сега, нали, екипа ще работи с него по един начин, той ще работи с екипа по свой начин и ще видим докъде ще стигне това, как ще се получи. Но идеята е да не се вкарват излишни драми и аз самия вече съм... Какви са плановете и за Васко? Можеш ли да споделиш тук? Ами, то плановете, да, по-добре да си стоят между нас, но като цяло аз ще комуникирам главно с Васко, за да няма конфронтации, нали, и избухвания. И успех ти пожелавам. Но и Дано издържиш. като цяло, мисля, че това, което сме измислили, ако всяка една от страните си спази обещанието, според мен вече форума няма да вижда такива драми. А и точно това трябва да кажем, че според мен трябва да ги надживеем тия всичките драми и работи и да се стремим да си гледаме кефа повече, отколкото, нали, се мъчиме да правим някакви дразги. Да, това е така, но става досадно по някакъв път, ти знаеш. Ти си става жертва на Васко Метал. Понякога е досадно, така е, но съм на мнение, че трябва човек да се научи да контролира, нали, емоциите си и понякога дори страната от среща да е крайно неправа, просто да кажеш окей и спираш разговора и това е. Да, и това е така. Какво ще кажеш за Ривъра, който също напусна, такова е паркира? Ами, мен ми беше ясно, че това рано или късно ще се случи. Ривъра по принцип си е такъв, той от нищото може да напусне, от нищо може да паркира заради някоя загуба. При него там е проблема, че ако стои в мидкар да я печели наред, пак ще е недоволен. Ако го пуснеш мейн ивент и трябва да падне, пак ще е недоволен. Много е сложна работа. Защото има такива играчи, които са твърде добри за мейн ивента. Ривър не си, в смисъл твърде добри за мидкара, Ривър си е мейн ивентър. Но може и цяло пък да снима титли от този тип играчи. Аз съм на мнение, че нали, държава в световния титул преди 2-3 месеца, добре. Не пречи да вземе елита. В момента Цекоки прави много интересни неща с тази титул. Да, съм много интересен. Цекоки, аз и тогава го казах, според мен я взе някакси в неподходящ момент за спрямо бивши, нали, държател. Но знам, прави доста интересни неща с нея и няма някой по-подходящ от него в момента да бъде шампион. Така е, трудно може да се вземе титул от Цекоки, каквото и си говорим сега. Ако Ривъра беше останал в мидкарда, най-вероятно щеше да се оплаче, че отива в мейн ивент. Така виждам нещата. Мисълта ми е, че най-вероятно щеше да стигне и до тази титул в един момент. И да. Ще вземе главна титла. Той в крайна сметка ако играе, нали? В матча си спечели, въпреки че не спечели титлата. Цето се опита направи възможно най-силен. Да, и го направи. В смисъл Джон Сина като цяло във форума, аз по моите наблюдения е доста така сериозна заплаха за всеки. Да, Ривър си е един от най-добрите играчи, това няма никакъв спор. Да, Ривъра няма повод да се сърди, поне това е моето мнение. Според мен, ако беше продължил още няколко месеца, щеше все пак да вземе тази титла, защото начинът, по който свършва срещата им, подсказва за бъдеща, нали, фоллоуъп. Да, именно за това. Цекоки твърде интересни неща в момента, ситуата и трудно ще му вземе някой. Ще видим какво ще стане там, аз съм помолил, нали, колегите от екипа да говорят с него, да видим докъде ще се стигне. И дано се върне. Да се върне, аз много ще се радвам, ако се върне. Да, и третия човек е Вили, която остро реагира, нали, на... Не за друго, ами за това, че Мариан е в екипа. Мисля, че и там стигнаха до разбирателство. Тя няколко точки каза, че поради няколко причини ще се стигне на това паркиране, но Мариан като ще е най-натежалата причина. С такова впечатление останах аз. Мисля, че една от причините беше за булкинга, че сами са си го движили едва ли не. Да, ами... Аз така го разбрах. Аз и беше и сметнахме, че това е техно решение с Адам. Между другото, това си говорихме в чата на екипа, че всички са останали с такова впечатление.
А пък и винаги аз като Да. работя с някой, обикновено двамата си движиме, нали? И по-опитните Неща. играчи, като цяло двамата си бух И, вържите, да. и като цяло аз даже не съм очаквал нещо различно. Да, именно и затова ми беше странно тази причина. Значи да, разбираме за Мариан. И аз може би ще да се ядосам. Ако съм направил много за форма в последната година, и не само нали в последната, съм бил активен по теми и такива и края Мариан вземе допълнително място в екипа. Разбирам, нали, да. Радвам се, че остава. Тя е много полезна игра за форма. Това е безспорно, че тя е не само като играч, ми и като цяло като човек си е доста полезна. И е човек, който се харесва почти от всички. Даже не си спомня. Не ми идва никой на ум, който да не я харесва по някакъв начин като човек. Абсолютно, да. Важно, че тя остава в форма. Това е така. Пък е единствената жена, така че. Да. Пак е нещо. Да има цвят. Ами, сега ни предстоят интересни месеци. Ще имаме така развой на събитията след Road to Pain, вражди. Кои ще са, нали, очаквани, кои неочаквани. Вече стана ясно кой е опонента ми. За ли си видял? Да, видях кой ще е опонентът ти. Той всъщност Славчов го обяви. И според мен това ще е доста интересен опонент. Ще видим как се развият нещата там. Като цяло... Аз вече имам някои идеи за матча, ще му ги предложа. Да, мисля, че в матча, каквото и да се случи, няма да има загубил. В смисъл, от изхода на матча всеки ще спечели. Така че, според мен, това е много голям плюс, че ще има такъв матч. Беше аз сам... малко... Извинявай. Малко се притеснявам тази първа защита, защото ти знаеш, аз по принцип не умея да защитавам питлите си. Може ги по месец. Така че ако защитата ще е много важно за мен. Ще е интересна защита, защото Пеши каза, че ще пушва нови хора в мейн евента. И това е някакси първа стъпка за това. И ще видим. Да, като цяло, това е мое решение. Да играя с Юлиан. И търсех начин, по който да го направим, защото Славчов мина през 30 човека, за да стигне до шанс за титлата. Сега да имам опонент, който да мине в някакъв number one contender матч да победи само, някакси несправедливо KFM гледна точка към Коди Роудс. И така извъртях на чат, че Коди Роудс да избере опонента на Шон Майклс. И ще стана окей. И аз така мисля. И той направи и в опенинга включване, и в последния пост, който е клоузинг на шоу. Така, иначе адмирирам решението на Пеши да се видят нови лица в шанс за световната титла, независимо дали ще спечелят или не. И някакви разнообразни двубой. Точно, да, това е хубаво да има такива разнообразни двубой. А пък и мисля, че в момента сме в една такава позиция с 4 титли, които в момента според мен лично са си доста равностойни. Така че изказването му, че хора няма да ходят за World титлата, ако вече са държали, според мен не трябва да демотивира никой, защото след това пък има други 3 титли, които нали, могат да вземат и в същото време са доста в момента издигнати. И трите, така че... Да. Няма лошо да ходят и такива, но въпрос ми е да видим някакви разнообразни мачове, които не сме виждали до сега. Да. Между мейн ивентър и мидкарда, нещо подобно, разбираш ме, нали? Цяло и много от потребителите си смениха кичистите. Доста малко хора запазиха кичистите от примерно преди една година. И имаме и различни стилове, различни постове, различна динамика в нещата. Според мен е доста интересно се получава. Всъщност Дамян, Сеф, Джони, Юлиан, Цецо и Мариан. Да, това са хората, които са си запазили кичистите от последните. И аз и Енгъл, ако го броим от миналата година, но да.
Мисля, Да. защото аз и когато дойдохме януари ги записахме двамата. Да, като цяло доста така нови кечисти. Има, да. И всичко ще е интересно. Каквото се случва напред ще е интересно. Определено интересен пей сезон ни очаква. Не само, че Вамуса няма да е част от този пей сезон, но Да, това е много тъжно някакси. Винаги съм... първи път няма да е част от пей сезон, както е във форма. Да, винаги съм го свързвал с мейн ивента, с Пейн, с някакви мачове, които са 5 звездни или близо до 5 звездни. Но Да. този път няма да го видим. Това е нещо ново. Впрочем, като казваме нещо ново, как виждаш нещата за след Пейн? Според тебе какво ще се случва тогава? Кои ще са шампиони? Кои ще са в полезрението на хората? Нямам идея. Според мен няма да се запазят много шампионите, които са в момента. След Пейн важното е за мен активността. Миналото година нямаше такъв спад в активността след Пейн и лятото, за което благодаря на потребителите. Нямам си тази година да е същото. Знаем, че след Пейн малко или много мотивацията във всеки потребител спада, колкото мине Пейн сезон. Около 90% от потребителите, които са активни в момента, са били активни, нали, миналата година, лятото и по-миналата. И мисля, че като цяло, поне надявам се, няма да има спад. Ясно се надявам, да. Ще видим и дай Боже да успеем да привлечем и нови потребители и да се случат нещата и там. Да. И ще е само секунда. Естествено да. Да. Сега като си световен шампион, всъщност много ми идва, че ти си, нали, като и най-стар потребител, скоро като обновявах класациите, видях отново, че ти си всъщност с най-висок брой точки за общото класиране. Да. Това означава много отличия, много победи. Мисля, че ти е 6 поред световна титла, ако не се лъжа. 6 е, да. Можеш ли да направиш бърза ретроспекция на предишните си победи? От кого си взимал титлите, ако си спомняш? Кои са били най-добрите матчове, които си имал? Определено това е най-добрият матч, който съм имал. Сега ще опитам да си спомня с Енгъл и Майкълс. Това е най-добрата в матча световна титла. Сега да се опитам от кой съм взимал предните световни титли. Ще карам отзад напред. Предната ми световна титла не беше нищо особено. Мисля, че се намесих с Роман в матч между Калата и Макентайр и спечелих. Да, това тогава аз много се изнервих, честно казвам. Да, разбирам те. След това губих от Георгич Паев за месец. Преди това Роман е също Леснар. Не знам дали си спомняш този матч. Взема матч. Да. Доцелеше шока. И срещу Леснар останах много доволен от чуци. Това ми беше този матч всъщност беше някакъв много странен, защото... И в стил Леснар буквално. Да, доколкото си спомням, беше много такъв някакъв бърз матч. Да, експлозивен. Експлозивен, точно. Това е много добро определение. Да, исках нещо в стил Леснар да се получи. И станах доволен от случилото се. Губих от Скалата тази титла. Те от тогава заслужаваше една световна. Пише в актива си определено. Да, и всъщност тогава се изнервих с Скалата, защото наистина има огромен потенциал да държи тази титла и ти държа само месец. То тогава, доколкото си спомням, имаше договорки да се продължи враждата и пак да я вземе. Ама май това така и не се случи. Нямам спомен, наистина. Но други въпрос е, че ако не беше тази Кател едва ще да вземе световната това време. Така че, да. Иначе заслужава определено по-дълъг рейн. Ще го постигне. Рано или късно ще го постигне. Това няма никакво съмнение. Съмнение няма в това. Беше първата титла от 2016 световна. 2016 цял форум знае какво се случи. Черта, в която победих Цекоки на SummerScream и взех заедно с Undisputed и световната титла.
държах месец и я загубих. През сега вече става с Triple H, доколкото виждам. Triple H, да. Да. И си е взел от Сет Ронинс, предишния шампион, си е загубил на Брок Леснар. Сет. Леснар, мисля, че Сев го играл тогава, не мога да се сетя. The Viper, не знам кой е бил това. Сев е това. Да. Сега вече стана малко сложно, ще им припомняш с кой ми е предната световна титла? Отдавна би трябвало, 2013-та... Тя ще влезе в историята. Дали е с твоя ник? Трябва. 2013 има бая тайтл ченджове, между другото. Възможно е, да. Даниел Брайан, Скалата, Долф Зиглър, Скалата, AJ Styles, Крис Джерико, CM Punk и Скалата. Нещо? Крис Джерико, секунда само. Крис Джерико ми беше първата световна титла. SHW. Да, беше преди. Не, 2012 ми беше първата титла и може да видиш едни сини букви как беше The Shortest Training. Да, Уинчестър, това ми беше стария никнейм. Тогава взех титлата и Даниел Брайан ми кешнал също вечер и затова е The Shortest Training и това ми е първия рейн. Световната титла, да. Готино е това. Shortest Training. И какво искаш да кажеш, че ти си бил сред създателите на формула и всъщност си взел 2 години по-късно световната титла? Да, първоначално бях фен на... Джордж, т.е. Баев. Джордж, да, Баев. Ето ми, не, извинявай, това ми е първата световна титла, с Дрю Макентайр, където пише Дрю Дол на Макентайр. За титла е много контроверсиална. Да. Защото по това време се правих... Да, по това време се правих на Руслан, на тичера, Виктор Викторов, защото той първоначално не искаше да играе. Аз му казах, добре, братле, трябват ни хора, моля да се правя, че играя. И като някой ти пише, ти да му кажеш, сега почвам, напиши ли нещо сорта, да мен, че той играе, уж той играе, разбираш ли? Да. И тогава се правих на него. Това беше мач в клетка. И Баев беше на море. И не можеше да напише постове. И загуби се само с един реф преди дисквалификация. И така станах шампион. Силен втори рейн за формула. Ама после виждам, че си я взел титлата след като е. Няма къде да ходя, да. Сега държах я пак месец. И там... 2 месеца там е. Да, това ми е най-дълги рейн световното. Найс. Като цяло това са, да. И минахме и 6. 6 рейна за 12 години, т.е. веднъж на 2 години горе-долу. Първоначално бях фен на мидкарт титлите. И това е една от главните причини, поради която имам толкова много точки, защото печелих мидкарт титли. Европейски, БГ титли. След това пък исках да взимам световната ми другата главна титла и да се опитам да я направя по-интересно от самата световна. Мисля, че в 2 от случаите успях. Един път е с Махал, друг път с JBL. И общо взето, да. Всъщност, мисля, че ти имаш много силен рейн с Гранда. С Махал именно, да. Да. Е най-силният рейн в историята на Инфернал. Това мисля, че точно преди аз да дойда се е случило. Да, точно така. 2018-та до лятото е бил, сега го виждам. И да. Жалко за тази титла, беше много хубава. Ама тогава такива бяха обстоятелствата, че трябваше да си тръгне. Да. Добре, а ти спомена Викторов. Това е нещо, което на мен винаги ми е било много интересно. Това е човек, само си чувал за него. Човек, за който само съм чувал, да, и съм чувал и хубави, и лоши неща. И той е човек, който мисля, че също е в топ 3 в класацията. Той е на второ място. На второ, да. На второ място, което... В години няма кой да го бутне. Го прави много сериозен, при положение, че аз съм тук от 2018 и все още си е там, не е мърдал, така че... Той от 2017 е активен. Това е човек, който много разбираше играта. Се правеше, което е подходящо за момента, подходящо за историята. Кога не се сърдеше за загуби. Игрите му са били само на лична основа.
който е имал къвги там. Нали, избран човек е. А Винаги беше отдолу. какво го отказа от форума и защо не е активен вече, знаеш ли? И също върти се някакъв слух за някаква къвга с него, някакви караници. Можеш ли да разкажеш и за това? Може ли ми кажеш кой човек е? Не мога да ти кажа, само знам, че е имал някакъв много сериозен скандал. Някой ми беше казвал преди време, че е бил отвратителен човек и че не можел да има такива хора във форума и е хубаво, че вече да няма. Ще е бил Баев това. Най-вероятно. Ами да, там на някаква пак лична основа се бяха скарали, не разбрах аз точно какво е станало, но не е напуснал със скандала. Това е, че Виктор Викторов не напусна със скандал в форум. Просто блокира всички ни, защото намери партньор живота. И явно искаше да ударе цялото си внимание на този партньор живота и да се дистанцира от ИФЕД пространството, от онлайн пространството, което аз нали не го вина, разбирам го, защото няма проблем. Блокира всички ни и изведнъж изчезна. Ето това беше при него. И между другото се е включвал няколко пъти, даже Еса на Малето беше онлайн. Това не беше той. Така ли? Това беше който искаше да заблуди Ромачи Виктор Виктор. Но е влизал в форума преди години. Влизал е, да. И мисля, че беше споменал, че кара такси. Което не знам да... Затова не мога да гарантирам. Но това ми е един от хората, с които искам да имам матч, защото нали, както ти кажеш, това е човек с много опит и нали, очевидно разбира играта. Що ме на второ място. Така че това ще е човек, с който много ще искам да имам матч, определено. А третия всъщност е Косио, който е много близо до Викторов. Джони по едно време беше минал Косио, но сега Косио като се върна. Да. Косио е на трето място и е с 8 точки под Викторов. Това означава, че много малко му трябва за да стане втори. И най-вероятно ще го мине, няма какво да се задълго. Третия Косио, втория Викторов. Викторов не знам дали ще се върне някой в иферите, по-скоро не. По-скоро не, да. То такова нещо просто трябва да се откъснеш, колкото и да е трудно и да не искаш, трябва да го направиш. И да, така. Ето сега виждам, даже 2019 е писал, помните ли си за Виктор Викторов? Те много хора му реагираха бурно за това, че ги блокира без предупреждение. Да, може би за това... Може за това също да съм дочул някакви такива неща. Си дочул, да. Споменайки Косио, между другото, който е на трето място, той също е един от най-старите играчи. 2012 мисля, че? Или? 2010, 2009. Още от началото. От началото е, а обаче той играеше в BBF. TNW ползваше първите години, го използваше така, че все едно е много добър за това място и ще вземе с лекота световната титла. Обаче се връщаме към мейн евента на първия пейн. Не знам дали знаеш, той е между Косио и Баев. И Джей Стайлс срещу Шон Майклс. И тогава Косио загуби този мейн евент и напусна за известно време. След това правеше спорядъчни връщания за световната титла. Успяваше да спечели отново и пак напускаше. 2012-13 Косио цъкаше редовно в BBF повече. И може би с това впечатление си останал, че 2012 е дошъл в TNW. Нещо такова ми беше споменато, защото аз не съм много сигурен за тия работи. До голяма степен е така, се допитвам, да. 2013-14 играхме двамата с него. После напуснахме, аз с 2014 ме нямаше известно време. Мисля. Интересно е, че той ме е върна тогава, аз не исках да чувам за TNW. Но почвам да комуникирам с Коси отново и пита какво става в TNW, аз викам не знам, не играл. Как така, чакай малко, чакай. Как така си напусна и не си искал да чуваш? Еми не ми се занимаваше изобщо с TNW. А каква е била причината или нещо? Омръзна ми просто. Аха. Не беше омръзнало, да. Смятай. Да, и това беше един от периодите там. Вили и Геша бяха админи тогава, заети го споменах.
И почнах да комуникирам с Косио да играем Всъщност, лига. чакай сега, нещо ми се навръзват нещата, защото 2014 си напуснал, Вили е станал админ. И доколкото знам, 2015 Вили напуска и прави EWF. Да, Тоест да. има някаква история, има нещо общо. Има, да, с моето завършена история на Косио. И главно на Косио. Да, аз и 2015 аз се вършам за пейн сезона. Защото Косио ме помня ми за TNW и той се беше записал с Sting. Парт-таймър и аз искам добре, дай да влеза да видя какво става и се върнах просто. Тогава видях Сев, видях новите лица, Ники Бела, Юси Сев и се запознах тях и останах. Че ако не беше Коси, аз можеше да не съм в момента. Можеше да не съществува и WF дори. Да, със сигурност нямаше да съществува. Смятай. BBF, който много пъти споменаваме, това е място, за което само съм чувал някакви истории. Дали ти мога ми разкажеш нещо повече за него? Защото съм сигурен, че има и хора други, които не знаят особено много неща. Доколкото знам, Адам е оттам. Адам е от BBF, да. До там. И други хора има потребители, които са оттам също. Ивера също е цъкъл в BBF, макар че беше в първо в TNW. Активните в момента оригинали на BBF са Адам и Радо. Радо, да не речем Радо активен. Също е. BBF е първи български ефект, доколко знам, 2007 е създаден. От Dol 3. Някои хора се бъркат, че го е създал Радо, но не е така. Радо е админ от 2009-10, мисля, че там. Един потребител от Dol 3, който играеше с Мистер Кенеди, ако не се лъжа в мое време. BBF аз дебютирах 2010. Малко преди да създадем форума TNW. TNW първоначално беше в VBOX 7 група. Аз съм чувал, че TNW е създаден от тебе и Баев, защото сте имали някакви къвги в BBF всъщност. Да, защото ни джобеха яко в BBF, а ние си бяхме за джобане реално, нали, ама дечковци. Искаме да печелиме. И създавахме собствен фет. И BBF аз дебютирах с Мис. Георги дебютира с Suicide, един от TNA. Той 2010-та мисля, че е доста нашумял. Да, точно 2010 тогава взе титлата. Там май даже после където я загуби от Джон Сина или от Скалата, един от двамата беше. Но помня, че по някакъв начин беше обвързан с враждата на Скалата и Джон Сина. Запази на Мания, запази титлата на Мания срещу Джон Сина, който е голям успех. Макар и Скалата да се намеси. После Сина му е взе на следващия турнир. Вие беше едно готино място, нали? Макар че аз и Баев да бяхме, нали, на 12 години, другите вече да бяха на по 16, 17, 18 и да ни базикаха. Това е съвсем естествено. И с годините аз се развих в BBF. Станах най-дълго държали българската титла там. Баев така и е подновил баща си към BBF. Така да се израза и играеше там. Аз си играх стабилно там. Знам се с Радо, нали, най-много. Всъщност там начина на игра е съвсем различен. Там мачовете се играят в един ден и доколкото знам и в TNW в началото е било така. Това си беше стандартно, да. Всяка сряда е шоуто, примерно. 8 часа почва. И почваш да си пишеш нещата. Това беше интересно на Нифеда. Впоследствие обаче се промени играта доста. Тогава се целеше и съперника си на всяка цена. Едно да спамиш хватки. Но играеш кетч игра. Сега обаче нещата са много по-различни. Играеш цяла седмица, стараеш се да направиш качествен матч. Това е на първо място. Да, в момента не според мен. Ролплей елементът е много по-голям, отколкото, нали, е бил тогава. Да. Сега това е най-голямото развитие на играта, че в момента на първо място е важен ще стане матча, а не дали ще... Аз така виждам нещата сега. Определено. Знаеш ли защо? И гифовете, нали, само да кажа за гифовете, че тогава се използваха едни и същи гифове постоянно. И това го промени Руслан 2015, между другото. Следния Стив Остин почна да си прави в различни гифове. Аз му викам, за какво си правиш с различни гифове всеки път и той вика малко разнообразие. Аз почнах покрай него и така се еволюира играта. И с различни гифове. То всъщност това е хубавото, че колкото повече време съществува, толкова повече еволюира. Да. Знаеш ли какво е закрило BBF, така да се израза?
Второ място нямаше особено много хора в BBF. А на второ място Ривер го хакна на базик. Ривер е хакнал BBF на базик заедно с Шундер, мисля, че бяха. И Джим Кери се появи на първата страница на Autoplay, как пее една песен от един филм. И Радо просто се изнерви и се отказа. Прави тема, че когато ти пречат, няма смисъл да се опитваш да се напъваш повече. Освен, че това, че имаше много хора, това е хак на форум. Така да като хак, че последният пирон в ковчега на BBF. Ясно. Кофти, но пък така изчезнала конкуренцията на TNW. Поне най-първичната конкуренция, защото мисля, че това е... Всъщност TNW се създава като конкуренция на BBF и печели тази война в кавички. За мен беше това огромно посещение, защото в началото всички ни базикаха, а всеки си правеше и фет, нали, виках пената злодневка или нещо такова, всички псуваха по TNW и точно баваха. Когато EWF се създаде, вие имали ли сте страх, че някога ще се случи същото и с TNW? Аз определено имах, колкото и всички да се опитваха да ми казват, нали, че няма как да стане. Как всичко по силите си, бях си наумил, че докато EWF не спре да функционира, аз няма да се откажа от TNW. Аз много се бях настървил да спечеля тази война. Когато я спечелих, действително стана много хубаво пак. Няма какво да се залъгваме. Това всъщност мисля, че 2020 година се случва. Не съм много сигурен. Скоро беше, със сигурност. Да. 20 да е било. Защото те правиха много мърсни номера на TNW. Начално откраднаха цялата история на TNW и почнаха с същите шампиони в другия форум. Или Парцалев и още някои стояха цяла вечер във форума и аз чух защо стоя тук, нали я пуснаха. А те всъщност са копирали историята. Да, те са копирали Title History-то всичко. Супер. Отделно, че имаха паролата на Руслан. Как си Руслан е дал на Вили без диска и му бяха влезли в форума и изтриха всички теми и трябваше да се прави бекъп на форума. Беше си война в началото. И като... после, нали... Звучи малко като Македонията на ефедерството. Да, или като ЦСК-то. Да. И бях с JBL най-дълго държали титлата и в другия форум JBL губи титлата и я взима друг и му подобрява рекорда. Беше доста интересно. Другото беше, че хората от Devil бяха допускани да играят там. Не бяха допускани да гледаме форума им. Ние нямахме, нали, те да играят тук. Да. И затова много изпитах такова чувство на удоволствие, когато разбрах, че сме спечелили войната. Че 2016 Коси ми беше казал ти си Винс Макмен или е Тед Търнър, нали? Да, мисля, да си дава. Да. И в последствие обаче, нали, 2018 мисля, че отношенията станаха много по... И Феда имаше съвместен турнир. Преди ти да дойдеш. Да, аз съм чувал и само за него. Даже май се говореше, че ще има и още един след като аз бях дошъл. Ама така и не се случи. Но аз съм имал участие с Грубария от TNW в техния форум. Да, възможно е. Също съм играл в EW в последните му години с Брок Леснер. Когато вече отношенията бяха станали по-топли. Мисля, че единствените, които не са играли в EW и останаха верни на TNW са Джони, Еменкъра и Цецо. Може, често казвам, не съм сигурен. Не познавам много добре историята там. Мисля, че това са единствените. Там се регистрирах късно, за да видя какво е в другия фет, не само в TNW. Да. И играх с Батиста и точно тогава вече беше даунфола на EWF един вид. Там тогава се играеше по някакъв много странен начин, буквално правите излизане и след това единия пише целия матч сам, след това другия пише целия матч сам и който е описал матча по-добре, той печели. Да, което за мен лично не ми хареса това нещо. Честно казано, доста time consuming беше. Играл съм един такъв матч и го спечелих, и даже и титла спечелих някаква тогава.
А и не само, Ама... такова нещо, извинявай, че те прекъсвам, при такова нещо, когато един опише матча и загуби, матч му се изтрива, все едно не се е случило. Все едно не е писал, да. Точно. А в FIFA матч двамата градите матч. Точно, Е. да. Иначе да не се изкарвам, че ние сме били много... Проблема при това е, че не можеш да оцениш матча за звезди след това. В смисъл, ти рано оценяваш играта и на двамата, а не мога да оцениш, примерно, че е 5-звезден матч на базата на някакъв градеж, защото градежът, нали, действително си е само на Да. Така е, да. Иначе за EW в TNW, да кажа да не се изкараме ние цвете за мерисане, и 16 мисля, че беше Парцалев. Ти си го виждал, нали? Да. Да. Който създаде EWF в самия форум, той е вашия модератор, искаше да се върне в TNW. Ми писа на лично съобщение, аз нямах никаква вяра. Ама никаква. Викам, добре, ако искаш да се върнеш, изтри EWF и той го изтри. Изтри целия форум. Вили му писа какво става с форума, какво става и немалаха се там да напишат на форум още някакви такива и си го върнаха, нали, в крайна сметка. Да. Но тая война, тая конкуренция помогна много за eFairството в България като цяло. Се канеха потребители от HD до хора като Ел, като Дарка, Скодори. Да, като цяло това е помогнало да се разрасне един вид ефект обществото, Да, което... има ползи, да, ползи през време. винаги има ползи. А пък и сега всичките, които, нали, имат любов към играта, са на едно място, така че... Аз няма по-хубаво това. Да, честно казано, това е върхът. Ами има ли нещо, което искаш ти да адресираш, което искаш да направиш като послание към потребителите или да направиш някакъв анонсмент или нещо? Искам само да благодаря на потребителите през последната една година. Като финално аз бях админ, защото каквото и да става, аз няма да се върна като админ. Преди TNW да прага на смъртта, съм си казал вече, че няма да се върна като админ, просто мръзнало ми е до... Гуша ми е дошло, ако мога така да кажа. Искам да съм само като играч, защото това ми носи удоволствие. Понякога носи най-голямото удоволствие, да не знаеш какво ще се случи. Така е, да. Искам да ни благодаря, че бяха редовни, нямаше никакви скандали през тази 2021. Това си спомням, някакъв такъв масивен отрейдж. И да, като цяло. Определено мисля, че доста напред вървя форума, когато ти си беше админ и в момента е още по-напред с Пеши. Лошото е, че не дойдоха нови играчи, но надявам се вие някакси магически да го... Дай Боже да се получат нещата, да. Ще видим това предложение за кетч групите да се промотира платения турнир, може би е добра идея. И ще го дискутираме, така че като цяло мисля, че сега вече като сме по-и напред с технологията, като имаме смартфони, по-лесно е да се комуникира и така нататък, е по-лесно да се правят такива брифинг срещи в Discord и по-бързо се решават нещата по този начин. Със сигурност. Че да, сам знаеш там в комуникацията на екипа колко е трудно да се следи и колко лесно се пропускат неща. Да, с тия тагове на цето. И мисля, че това е всичко, което можем да кажем за момента. За мен ми беше много приятно да си поговоря с тебе. Честно казвам, винаги е приятно да си говоря с тебе. Има какво да си кажем. Също и за теб се отнася. Радвам се, че най-накрая успях да гостувам в този подкаст. Hell, да. Който има доста малко гости, но сега има и други желаящи, така че лека по лека може и да го раздвижиме. Да. Благодаря на тебе, благодаря на всички, които слушат и са стигнали до тук, защото пак близо 2 часа сме. Благодаря на TNW за всичко. Както, нали, ти самия Андрей каза, това е като наркотик, дет не можеш да откажеш, така че винаги се връщаш. Така е. И да, до следващия път, често казвам.